И така, това е последната табела, която указва на къде да отиде за крепостта Устра. За съжаление, не можах да отидам, доколкото разбрах, колата се оставя съвсем близо, има около един час ходене. Предполагам, че някой, признавам си, че в тая жега не бих отишъл много пъти за отиване и връщане, но се надявам някой по-подготвен от мене и по-инат и по-мераклие да отиде да види, защото казват, че била хубава крепостта, била много запазена. Намира се съвсем недалече от Джебел, съвсем до село Устрен, между Джебел, на склона за Златоград, въобще в една част на Родопите, която е много запазена, извън туристическите маршрути. Така бихме могли да кажем другите Родопи, не тези, които знаем ние, справочниците, пътеводителите. Обещавам си от тук, като си обещавам другия път да съм по-инат, по-подготвен и да дойда специално, за да видя крепостта, която била много хубава и една, в смисъл, част от нашата българската история.